Тиквеник с готови кори. Необходими са ни 1 пакет кори за баница, 800 г тиква, 200 г кафява захар, 200 г орехи, канела 20 г, 100 г масло, 50 мл олио и пудра захар за поръсване. Настъргваме тиквата на едро. В купа смесваме кафявата захар с канелата и добавяме едро смелените орехи. Разбъркваме добре. Разтопяваме маслото, което вече казахме, че е 100 г, и към него добавяме 50 мл олио. Намазваме обилно тавата, в която ще правим тиквеника. Разстиламе корите, поръсваме с мазнината първата кора, нанасяме от настърганата тиква, върху тиквата добавяме кафявата захар с канелата и орехите. Навиваме на руло първата кора. Издърпваме в началото на втората. Поръсваме втората кора с мазнина и с захар, орехи и канела. И така двете кори заедно ги навиваме на едно руло, което поставяме в центъра на тавата. И по същия начин процедираме и с останалите кори. След като вече тиквеника е нареден в тавата, намазваме отгоре с мазнината и печем в предварително загрята фурна на 170 градуса за 55 минути. След като се охлади, поръсваме с пудра захар. Ако не желаете, може да го оставите без пудра захар. Желая ви добър апетит и до нови срещи!